Симон, дай малко череши, бе. Скъси от някъде. Ах, сик ти падна едната. In a wonderland without angels. That is how I feel when the mirror shows me a stranger. Yeah. 20 minutes later. Ali meu, как се чупи? После, що ми трябва малко лево. Ти трябваше да го снима. Сега ще се сложа на помпата. Ама че коса мъчи да правиш. Аз ако си търпам глата, ще... Той е много яко. Аре! Чакай, бе, Мишо, бе, чакай. Аре, Михайле. Не, бе, не, това ми е трофея, бе. Си го закача на стената. Аре, какви приятели сме ние, бе, аре, бе. Сега че не мога цела. Той човек да го се прекарал. Никъде е. World where